Ще пробвам да стигна до Панагюрище, Стрелча и после да се върна до Пловдив, без да пускам навигация. Боже господи, къде отидах? Здрасти, Майна. Днеска ще направим една следобедна разходка до Панагюрище. Часът е 4:45. Не съм карал от седмица. Не съм качвал видеа скоро, защото бяхме малко на моренци и редно си е човек да почине. По принцип исках да почна по-късно видеото, само че като се стоях на и този светофар и гледам тук направили го ремонта. Виж го. То, къде караш, бе? Преди да тръгна, четах някаква новина. Това не е Европа, това е Пловдив. И някакво кръгово направено, много хубаво, с маркировки, с глупости. Чак сега зацепих, че е тук, на Васил Априлов. И сме, разбира се, първи на мястото на репортажа. Айде, давай. Пускам те. То бах ти анархията, гледай какво става. Тук коли, там кола, пред мен е кола. Аз къде трябва да отида? Вчера и оня ден колко хубаво беше за каране, 25 градуса хлад. И аз днеска, като олигофрен, пак на 33 градуса да се пържа. Чакай сега, обърках се. Не бе, на тука съм бе. Абе, по някое време ще трябва да спирам да гледам къде ходя, защото нямам представа на къде отивам. Знам само, че трябва да ходя към Панагюрище, обаче дали ще стигна до там, един Господ знае. Не е готова сега, бе. Как ще излезеш пред нас да засечеш 2-3 човека, бе? Ти лут ли си? Аман от такива простаци. По принцип, пак обърках пътя, само че бях спрял камерата. Не знам на къде отивам. Пак объркахме пътя, значи. Чай сега да не объркам пътя тука. Оп, обърках пътя отново. Значи след 6 обърквания на пътя, мисля, че съм на прав път. Но то ще стане ясно и сега, де. Ако стигна някой от целите, които съм си поставил, значи съм на прав път. Ай малко да покараме преди да видим нещо интересно. Аз по-хубаво да бях минал по магистралата, ама някак кръста ми замина, аз още не съм тръгнал. Бах ти леша, човек. Кокошка. Айде, днеска видеото измислихме му името, измислихме му и темата. Ще пробвам да стигна до Панагюрище, Стрелча и после да се върна до Пловдив през язовир Пясъчник, без да си поглеждам телефона и да пускам навигация. Ще се лутам, ще правя каквото е нужно, за да се прибера, защото вкъщи ме чакат едни рибарца да си опека, едни картофки да завърта на ерфрайера. Ето първия ми избор в живота. На къде? На тук ще тръгна сега. Айде, ако се прибера в Пловдив, ще го кръстим. Карах без навигация и не се загубих. Ма не, аз нямам избор, трябва да стигна до Пловдив. Охо, на ракийка! Браво, маняк, и аз искам! Овче, полци. И бълево къде е това? Едно време хората, като не са имали навигации, са действали по звездите и по логика. Сега звезди няма, тъй че ще разчитам на логиката. Ма то едно време и табели няма, тъй че каква логика. Ай, той чисма. Не бе, не е чист, хубаво, че не го измих днеска. Я, на къде? Това не знам какво е. Росен? Да, почти съм сигурен, че съм сбъркал пътя. След още 2 десни завоя направо ще обърна, защото имам някакво усещане, че изобщо не съм на тука. Загубих ценно време. Его трактора, значи е тук бях някъде. Тъй, сега си пробваме късмета по другия път. Потел имаше там. Аз дали да не се върна? Ще се върна. Що да не се върна?
Това там ще е голям кавър. Продължаваме по пътя. Часът е 6 без 15. Пахи, това село няма жив човек, бе. Така малко крипи. Стигнаха! Сега трябва да открием рудника. Според мен беше онова в началото. Да и бати живе. Ами е го, бе. Не е ли това там? Ето го рудника, за който не го е виждал. Готино е, красиво е, много е синя водата. Предполагам не е много умно да се окъпи вътре човек, защото не знам дали ще излезе. Ама примамлива е така, синя, хубава. Его, офроуд машината. Хайде да продължаваме, че времето тече. Чая само да не влезем в рудника. Тогава ще си бе майката. Тук на теория трябва да мога да отида на някъде. Ама на теория. О, заеби човек, аз този път няма да тръгна по него. Значи се връщаме в селото. И продължаваме от него надолу. Здравейте! Трябва да почна да се общувам с хората. Да бъда по-социален. Да, трябва. Здрасти, маняк! Бати пилетата! Кокошка с пиленца! Бати кефа ми прави да обикалям по такива села. Всичко си е като едно време. Значи това път е супер лешарски. Се напивам в някакви чукари. О май гад! Тук вече ще го духам. Лоша работа. Моля ви се дано да не са на целия път, защото ще се гръмна. Боже Господи, къде отидах? Значи и да исках да го нагласа това нещо, нямаше как да го направя, защото чак толкова слуд не съм съзнателно да карам по такъв път. Ти как се отрусах. Той да надай асфалт, защото тук стана много критично положението. Да condition is critical. А имам чувство, че тук горе върви асфалтовия път. Стигнах някакъв път. Това колега е по-подготвен от мене, т.е. с багажите. Чай ще покарам с него, бе. Няма да те изпреварвам, маняк. Бърза работа нямам. Do I need to fade away or stay here laying down on the floor? Пристигнахме, без навигация. Колегата. Така.
Стигнахме Панагюрище. Сега отиваме към Стрелча. Пазарджик, Пловдив. Опа! Това път на улесниха дори. Винаги съм искал да видя колко бързо мога да спра от 100 до 0. Я да пробваме със сваляне на скоростите. Добре. Я да пробваме, щом пробваме спиране, да пробваме и ускорение. Ще се и дига, мамо да е. Я пак. Тук става нещо. Тук определено има нещо, натушвам го. Ограничения, знаци. Гледай каква била работа. Слънцето залязва. Да. Деня отива към края си. Почнах да чета една нова книжка тия дни. В една от първите глави се казва следното: живейте живота си на секции от един ден. Аз лично в този ден покарах, потренирах, почнах да обработвам видеото, което ще пусна преди това, и за мен моят ден беше, кажи речи, успешен. Ако нищо интересно не се случи по пътя, ви казвам до нови срещи и айде, до скоро! Вече наистина мога да сложим край на видеото, така че без излишни приказки, аре!